Звеното за инвазивна кардиология към Врачанската болница не е паралелна дейност, чрез която се източва държавното лечебно заведение. Това стана ясно на нарочна пресконференция, която бе дадена от ръководството на отделението по повод изнесената през последната седмица информация в медийното пространство. Структурата е разкрита през 2011 година, като е единствената за цяла Северозападна България. До сега през нея са преминали над 11 000 човека, като на повече от 5000 от тях е направена интервенция. За всеки пациент има информация за проведеното лечение и няма как да се твърди, че там не са приемани хора. Тази информация е предоставена и на прокуратурата. Твърдението, че не е прегледан нито един пациент. Макар, че това някакси не беше за мене нещо смущаващо, защото ето фактите са на лице. Това са документи, които са минали през здравна каса, това са живи хора. Ясен път, пациентът е дошъл, постъпил е в отделението, пролежал, работил, мерено му кръвно, правено кардиограми, документи, колкото искаш. Това сякаш не беше толкова притеснително, просто трябваше да го обясним. Беше шокиращо, между другото. Врачанската болница има сключен договор с здравната каса за извършваното лечение по инвазивна кардиология и получава средства по клинични пътеки. 85% от тези пари отиват към частната структура съгласно съществуващия договор и с тях се покриват всички разходи за консумативи, за доплащане възнаграждения на лекари и персонал, дори за извършваните от самата болница услуги, като консулт със специалисти, рентгенови и лабораторни изследвания. С останалите 15%, много профилната болница трябва да покрива възнагражденията на минимален осигурителен праг за лекарите. Клаузите по договора между двете страни се спазват без проблем до април 2016 година. От тогава Врачанското лечебно заведение започва постепенно да бави разплащанията, като в един момент напълно спира. В отговор, отделението по инвазивна кардиология през октомври тази година прихваща своите задължения към болницата след сключено споразумение. Първо целяхме да намалим брутния дълг на МБАЛ Христо Ботев по този начин. И второ, ние действително искахме да не дължим нищо. Неприятностите започнаха от пролета, може би късната или лятото на тая година. Валят непрекъснато искове, запорират се сметки и то на всички вас ви е ясно. Нещата в МБАЛ Христо Ботев не са, как да кажа, в състояние да поддържат нормалния ритъм в тая структура. Отговорът е да, кредитори сме. По изпълнителни дела, които считам, че не е нужно да ви соча. Въпреки прихващанията, Врачанската болница остава да дължи на инвазивна кардиология близо 1,5 млн. лева. Отделението обаче продължава да работи и да оказва медицинска помощ на нуждаещите се пациенти, но според ръководството му няма да издържи дълго така. Здравната каса плаща на МБАЛ Христо Ботев. Ние сме хората, които отдолу работят, под изпълнители, ако трябва по другия начин да го кажа, да бъде по-ясно. За сега продължаваме да работим, но освен изключителна финансова тежест, която носим, в момента вече носим един изключителен репутационен риск. На този етап не е повдиган въпросът за прекратяване на договора между многопрофилната болница и отделението за инвазивна кардиология за това, че той е неизгоден за страните. Ние нямаме така кореспонденция, даже и устен разговор в това отношение. Единственото, което имаме като кореспонденция, това е винаги обръщането за помощ преди плащанията, по някакъв начин ние да си отложим нашите получавания на пари от тая дейност, за да могат да останат, да се платят заплатите или да се удовлетворят повечето кредитори, които изведнъж от лятото насам нараснаха и мисля, че броя е доста голям. Ако се стигне до там частната структура да напусне Врачанската болница, ще остави ремонтирани и оборудвани помещения, а с притежаваното разрешение за дейност, МБАЛ Христо Ботев на практика ще има възможност да си създаде собствена инвазивна кардиология, ако успее да излезе от кризата, в която се намира.